Добър ден! Можем да преминем към урок номер 2, който в нашия случай представлява инсталирането на add-ons програмите, допълнителните програми, които са необходими за работа на Maxtrade CTM. Те се намират в този файл add-on.zip, който разархивираме с помощта на софтуер, с който разполагаме на компютъра си. Получава се папката add-ons, в която имаме наличието на 4 допълнителни файла, които трябва да се инсталират. Първия файл Windows Installer, в почти всички видове случаите ви ще имате инсталиран на вашия компютър. Ако нямате, може да си го инсталирате от тук. Втория файл е .NET Fix, версия номер 3.5, което представлява фреймворка на Microsoft.NET. За да работи нашата програма е необходимо версията на тази програма да бъде 3.5 или по-висока. В много от случаите вие ще имате инсталирана на вашия компютър. Ако случайно няма, от тук може да се инсталирате. Третата програма е RapidFever. RapidFever е необходимо, за да може да се визуализират в Maxtrade CTM различните рапорти, които по-късно да принтирате на вашите принтери. Четвърта програма е MS-Chart, която служи за визуализиране на различните чартове и таблици, които също са в printable вид в нашия софтуер Maxtrade CTM. С инсталацията на тези 4 допълнителни програми де факто завършва нашия урок номер 2. Благодаря ви за вниманието.